И здравейте хора, аз съм Дони и днеска с Алек ще играем пак. Този път не е Clash Royale, а Майнкрафт. Ще разчакаме малко и може да разчакаме, ама може да разчакаме. Дамата ще играем в един сервер. Коста, днес ще играем Майнкрафт с моя братовчет. Ще оцеляваме. И това за днешния епизод ще оцеляваме. Ще се опитаме да намерим диаманти. Остане, защо не мога продължителното... Това може. Айде, натискам. Той не обича. Ако натисна дрямка, после пак ще дойде. Алекс, тук. Трябва да... И Алекс в момента се включва. Не знам. В различни домове сме. Тя знае кога да се включи. И Коста, хора, днес ще играем Майнкрафт с моя братовчет Дони в един сървър. И сега започваме в сървъра. Ние двамата живеем в различни домове. И сега ние ще се следваме. Сега чакаме да зареди Майнкрафта. Тикви направо. Виждате ли как ми лагва? И ето Алекс, новата Алекс. Алекс, за тебе съм. Алекс. Да, его нашия приятел. Тикви! Човек, тиквички! Може да се сложим на главата. Това са тикви. Аз ще сложа една на главата. Алекс е дошла от нас. Сега. Здрасти, аз съм с тиква на главата. И аз я служи ти. Алекс? Здравей, Алекс. И аз я служи и ти. Да видя как изглежда. Ти изглеждаш както мен. Добре, да ходим дърва да цепиме. Има кеф вече, много такова. Дърва. Да. Аз я махна. Дърва да цепиме. Да. И хора, това клипа за днеска, това беше, ама... Това е... Няма да е кратко. Няма да е кратък, ще е далечък. Значи, ако не ти се изпраща, това значи, че си снимал 16 минути и 17 до... Уши! Хората те гледат. Хората ще те гледат. И аз преди като снимах един клип и имах само... Знаете ли колко харесвания? Едно харесване, а вижте, едно нехаресване. Хора, моля ви се, абонирайте се. Абонирайте се за този клип и ще лайки и ще снимаме някой ден пак клип. И то по-як, само че на Counter-Strike, а не на Minecraft, която Counter-Strike на телефона, а не на лаптопа. Защото някой ден ще снимам ще снимам някой ден на... Аз правя крастинг. Алекс? Какво ще правим днеска? Тя преди малко дойде у нас. Дойде. Това направих крафтинг. Сложи го някъде. Сложих го вече. Аз направя дървена килка. И един виж, всичко си прави направо. Брадвичка. Така. Лопата.
Така. Паца. То там не ни трябва. Човек, направих една лодка. Направих лодка. Алекс, айде отиваме някъде. Пещера да търсиме направо. Да. И... Животни да убиеме първо. Това е най-важното за храна. Да, защото по неща, ако не оцелеем, няма да можем да оцелеем. Да, Алекс, там има много. Свинчо. Знам хора, че малко ми бъгва. Това е, защото... На мен не ми бъгва, Не, тежко. Търката ми даде само 3 пържоли. Ама е яко, защото поне си имаме и за храна. Хора, извинявайте, че така ми бъгва. О, на майка ми алармата. Отхвърляне. На майка ми алармата, ако се чуете какво звучи така, и аз мисля, че пак моя телефон. А колко овце убива? Наведнъж ли уби 2 овце? Не. Защото се така. 2 пъти ме... Аз 2 пъти я ударих. И тал. Трябва 2 пъти. Хора, много извинявайте, че така ми бъгва. На мене някакъв... Да. Убих тя. Ти колко вълна имаш? Вълна? 0. Не ми дай да я убия. Ела в някаква планина да отиде. Къде си? Аз намерих пещера, май. Не. Убил.